Уважаеми зрители, днешното предаване го започваме музикално. Следва да ви срещнем с две много талантливи момчета, чието клипове на леко модернизирани, но с много финес фолклорни песни имат по над 1 милион гледания в YouTube, което може само да ни радва. Ето как звучи Девойко Марихубава в изпълнение на Димитър и Христо. Девойко Марихубава в изпълнение на Димитър и Христо, уважаеми зрители. Елате, момчета, сега при мен. Да ви питам аз тук едни неща. Здрасти. Здравейте, здравейте. Аз ще подам така обаче. Не мога, просто трябва да поздравя. Много си стимна. Благодаря ти. О, колко сте мили. Момчета, няма да скрия, че през седмицата отговорният ни редактор, който слуша няколко пъти песента преди предаването, се просълзяваше многократно. Много добра работа сте свършили с песента. Има над 1 милион гледания в YouTube. Това не се случва винаги на песни, които имат фолклорни мотиви. Вас изненада ли ви този успех на песента? Хем да, хем много се надявахме. Беше до някаква степен логично. Разбира се, това са съвсем реални гледания и не сме стотинка инвестирали в това да бъдат култивирани по някакъв начин. Затова сме много благодарни на всички тези хора, които сами са намерили тази музика в интернет. Страхотни си, това не е единствената песен, която е постигнала наистина такъв успех ваш. Кажете ми сега, защо така сте се ориентирали към фолклора и лекото му модернизиране? Да го направите така, че хем 15-годишните консуматори на поп-музика в България да го харесват, хем бабите им да не ви се мръщат, че слушат това нещо. Ние така сме възпитани.
И примерно това в моя род е предавано от поколение. Дядо ми се е занимавал с изкуство, баща ми и сега и аз. Семейство на Митко са също традиционалисти, така че ние сме възпитани по този начин към българския фолклор, към любовта, към българското кино, ако щеш, и всичко българско, така че... Но освен това сме израснали в 90-те години, сме израснали, когато българската музика доста се промени спрямо предишните си години. Разбира се, и едното и другото е добро, но промяната е донесла нещо, което в така нашите тинейджърски години, всъщност ние сме се формирали като, може би, музикални вкусове. И затова смятам, че именно тези версии са, да ги наречем, успешни, благодарение на този привкус на 90-те до към 2000-те години. Моите погледи към българския фолклор често приличат на тези, които правим до сега. А какъв е вашия музикален вкус, който се е формирал? Фолклора наистина ли присъства така наситено в него? Ами, като деца не мисля, че много е присъствало. То е присъствало по задължение по някакъв начин, но се е превърнало в удоволствие, когато сме свикнали да го изпълняваме с приятели, може би, или да го слушаме в изпълнение на приятели. И мисля, че и двамата имаме такива приятели, които изпълняват автентична такава музика. Родолюбци. Но всъщност не е трудно да обичаш българския фолклор. Мисля, че във всеки от нас и по-логично, може би, след 20 някоя година се изяви като така същинската любов. Абсолютно, той е изключително красив и се надявам самите българи ние да го ценим много повече, защото знаем в чужбина хората как изключително много се радва, да, и много ансамбли и пазители на българския фолклор, които са ни гостували, казват, че всъщност в чужбина те правят такъв невиждан фурор. Всички, нали, искат няколко пъти да излизат на бис и прочие, докато тук не винаги е толкова оценяван. Обаче ми се струва, че в последните 5 години има някакво такова нахлуване на нашите фолклорни ритми и в българската поп-музика. Така ли е вие като хора, които се занимават с музика, или аз греша нещо? То е логично. Може би сега това, което се случва, поколението се смени и го приема за нещо ново. Това беше точно пак 90-те години и всъщност и Стефка Саботинова с Притвори се планината. Това беше една от първите, може би така, по-смело реализирана дори денс, може би, версия, въпреки че тя беше продуцирана не от българи тогава. И естествено е получила своята световна популярност, може би пък благодарение на това, защото ако бяхме само български екип, ще е друго. Едва ли някой от нас открива топлата вода при всички положения, но е нормално да се завъртат нещата. Както в момента пък 80-те е много интересна вълна, която повлиява на съвременната българска музика, така може би и на нашата музика. И това ще се случи. Може би това е най-добрият начин днес да се предава нашия фолклор, пък и не само от поколение на поколение. Разбирам. А той ще продължава ли да присъства така усилено в вашата музика? Знам, че имате нов албум и видях ваше изпълнение на Лалели си, Зюмбил ли си, което е снимано в пещерата Сева дупка, където влагата е над 90%, 7 градуса е целогодишно там. Как се пее въобще в такива условия, момчета? Ами, когато се заседиш малко повече, специално за пещи хора, със сигурност не е приятно. Но... Като ти свършва кислорода, за никой не е приятно, но... Постоянно питах режисьора, нали, абе, нали не сме като риби? Нали, беше много забавно, но всичко трябваше да се случи като цяло много бързо, в един тейк буквално, защото нямахме много време, но искам да кажа, че когато атмосферата и обстановката е такава, пък тя започва да въздейства на артистите. И Митко, разкажи за капчуците от сталактитите. Мисля, че беше чуват се капки, беше много интересно. Как се формира буквално една пещера, се чува в нашия буквален аудиозапис. Ние направихме и аудиото, и видеото едновременно. Не може да ни ти въздейства. Записахме го с 8 микрофона общо, въпреки че се виждат на видеото само 2. Успяхме да уловим част от много интересната уникална акустика на пещера Съевата дупка, където всъщност концертна, така наречената концертна зала, макар и с тези температури, тя е използвана за концерти на живо преди време. Но как е стояла точно публиката толкова време, не знам. Разбирам. А това ще бъде ли? Вие имате нов албум, сравнително нов всъщност, и тази песен е част от него. Точно така. Но разкажете ми, това ще бъде ли нишка в останалите клипове, които предстоите да направите от албума, да бъдат на такива мистично заредени, емблематични за България места или не? Коментирали сме го с Димитър и като цяло винаги, когато сме на участие, имаме възможност, сме били почти във всеки един едно кътче такова красиво на България и сме се старали да посетим най-интересните места в България, така че аз лично
бих се съгласил на такова нещо. Предполагам и той на 100%. Аз се стара за сега във всеки аранжимент по някакъв начин да вплитаме акустика от нещо българско, въпреки че не си личи особено. И много ми се иска във всеки следващ продукт, т.е. албум, да имаме поне по един проект, който да сме и заснели някъде в красотите на България, както правим до сега. Тук е момента, може би, да уточня, че ние използвахме за още предишния си албум и за песента Девойко, която чухме, да. Използвахме малко нелегално записан шум и акустика от една друга пещера, няма казвам коя да не ме санкционират. И това е нашия албум, който е нашия пръв и дебютен албум все още. Вторият е само в интернет, физически не е наличен, но скоро може би ще бъде. И тук е и нашата Девойка, оставям го тук. О, много ти благодаря, ще го споделя с отговорния. Да. С отговорния ни редактор ще го споделя този албум. Инструментал, да, за наше удоволствие. Ако обичаш да пееш. Да, аз се обичам, но никой не обича да го чува. Няма значение това. Да. Вие правите и кавър песни, нали така? Има ли според вас предимство кавъра пред оригинала? По принцип, когато правиш кавър на някое парче, обработка в нашия случай, това вече е изпипана методика. Тоест, хората вече са го възприели по един начин. Тоест, ти трябва да възобновиш живота на това парче по един нов начин. Докато като правиш авторска музика, тук вече, нали, идва момента, дали ще се хареса на хората, това ли е парчето. И има го това като притеснение у артистите, но хората, според мен, които се занимават с изкуство, не трябва да спират да бълват. Без значение дали ще се получи или не. Тоест, дори ако не се получи, трябва постоянно, докато се получава. Надяваме се, че при нас се получават и налагаме едностилие, независимо дали авторска музика или кавери. Опитвам да балансираме това нещо, да имаме наистина кавери, които естествено сами по себе си помагат самите песни да получат по-бърза популярност, но авторската ни музика смятам, че не остава на заден план, затова свидетелстват нашите албуми. Има ли българска песен, до която обаче не бихте припарили, така че не бихте и направили преработка кавър? Говоря за български фолклор или като въобще за българска песен, до която въобще не бихте направили кавър, не бихте посмяли да направите такова нещо. Има една невероятна българска песен, която се случват вече няколко кавъра на нея, но това е една съвършена симбиоза, ако така мога да нарека, за онова време, и това е на Паша Христова "Пуе ветре". Песен, която обожавам, тя е така наречена конкурсна, защото е по-сложна за изпълнение, богата хармония с различно темпо вътре. Но това са песни, които заслужават техния оригинал да звучи максимално дълго. Разбира се, всеки друг кавър е добре дошъл. Ние много обичаме да правим експерименти, да пеем женски песни. Много съм си го мислил, но това е песента, към която няма да посегна. А ти има ли за теб такава свята песен? Чакай, че потънах в очите ти. Замислих се, когато те попитах за фолклорната музика, че примерно аз, пък и предполагам и Димитър, не бихме се докоснали до този най-автентичен фолклор с специфичната орнаментика. Аз имам една много любима песен от тракийския край, "Радина мама думаше". Така че определено не бих се докоснал до такъв тип музика изпълнение, защото не знам дали ще ми се получи. Все пак има такива училища, хората го учат това. Така че ние си правим нещата по нас и начин. Той кима одобрително през цялото време. Кима одобрително. Когато става въпрос за вашата авторска музика, знам, че сега в края ще ни изпълните една такава ваша песен от последния ви албум. Коя е тя и ми разкажете малко повече за нея, как я създавах, понеже вие сами справите музиката. "Залагаме на "Трябва да остана". Това е песента, която написах по време на първата ни възможна така тежка изолация миналата година, в още края на март, може би. Силно вдъхновена от самотата, която предизвиква всъщност една такава изолация в един автор, един изявяващ се редовно музикант. Това го направих заедно с текста на Кристиан Гранчаров. Заедно направихме и текста. Останете неща скромен, с мен. Кажи се. Опитам се да не бъда. Всъщност рядко правя така продукция, в която главно аз да съм действащото лице на всяко нещо, но от години не беше се случвало, но съм много щастлив, че се получи. Песента стана от само себе си, защото в рамките на един ден беше готова. Ами смятам, че не ни останиш от друго, освен да я чуем. Момчета, ще ви поканя отново на нашата импровизирана сцена. Уважаеми зрители, Димитър и Христо. Знам, така е по-добре, сам избрах промяната, щом съм нужен за света. Идвам с тебе на далеч нощта, забранено няма, щом заспя. Идвам с теб, но само в съня.
скоро да обичам. Няма да оставя тук още нещо, нещо повече от моето време. Трябва да оставя тук още малко и ще мога скоро да обичам. Трябва да оставя тук още нещо, нещо повече от моето време. Трябва да оставя тук още нещо.